Днес в дискусия за здраве ще говорим за национална скринингова програма 2030 и защо е важно хроничното бъбречно заболяване да бъде включено към нея. А това заболяване в световен мащаб се превръща в пандемия. За разговор по темата сме поканили професор доктор Борис Богов, който е началник на втора клиника по вътрешни болести към болница Света Ана и главен координатор на експертния съвет по специалност нефрология към Министерство на здравеопазването. И професор доктор Здравко Каменов, който е началник на клиниката по ендокринология на Александровска болница и главен координатор на експертния съвет по специалност вътрешни болести към Министерство на здравеопазването. Дискусия за здраве започва сега. Хроничното бъбречно заболяване за зрителите на Cod Health доби популярност в последните няколко години и то не е случайно. Поради факта, че техният брой непрекъснато нараства на пациенти с хронично бъбречно заболяване, то вече се отбелязва като следващата пандемия на 21 век след изминалата вече COVID-19. Предполага се, че пациентите с хронично бъбречно заболяване ще бъдат петата причина за сърдечно-съдова смъртност, каквато днес отбелязва около 10-та такава. И още по-страшни факти, които ние получаваме за последните години, е, че от 10 пациента с хронично бъбречно заболяване 9 не знаят. Всъщност това е нотката, която ни дава основание да заострим вниманието на нашата общественост в България. По данни, които не са статистически значими, защото статистика у нас не е правена много отдавна, повече от 15 години, пациентите с хронично бъбречно заболяване са около 13% и това е изключително тревожен факт за нашата страна, защото за останалите европейски страни то е между 9 и 10%. Благодаря, професор Каменов, да ви попитам по какъв начин ендокринните заболявания са свързани с бъбречните и защо тази така редица специалисти като вас се обединихте около това да инициирате такава кръгла маса за това да има скринингова програма за диагностицирането? Ендокринните заболявания са много тясно свързани с бъбречната болест и по-специално това е захарния диабет. Едно от класическите му осложнения точно по отношение на бъбреците. Захарния диабет 21 година беше докладвано в световен мащаб, че има 537 милиона души. В България са малко над половин милион. Имам предвид във възрастов интервал от 20 до 79 години. Така че захарният диабет е една от четирите социално най-значими незаразни заболявания. Заедно с сърдечно-съдовите, онкологичните и респираторните. Сега вече започнахме да говорим и за бъбречните заболявания. Това съвсем не е случайно, защото много е тясна връзката и с трета група заболявания, сърдечно-съдовите. Ние в момента говорим за кардио, ренално, метаболитен триъгълник, триада. Това означава, че всяко едно от тези заболявания по различен начин акцелерира развитието на другите заболявания. Ние говорим за кардиоренален, ренокардиален синдром. Те са много тясно свързани двете и увредите на бъбреците водят до увреди в сърдечно-съдовата система и обратното.